Скална маса с влече на магистрала Струма. Движението е ограничено. Затворено поне до сряда остава Искърското дефиле край Елисейна. Имаме над 2200 регистрирани свлачета. 290 от тях са активни. Как протича разчистването на хилядите тонове скална маса след секунди на живо в новините? Стаден имунитет у нас до септември, ако се имунизират 2 милиона българи. Прогнозата е на математика Николай Витанов. Всичко, което тук се нарича като трета вълна, това ще бъде пресечено от масовата вакцинация. Така се постигне колективния имунитет. Безпрецедентни мерки за сигурност при втория мащабен протест подкрепа на критика на Кремъл Алексей Навални. Стигнали са до сблъсъци. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Разчистването на срутището край Елисейна продължава. В района се почистват скатове с дължина 1,5 км край пътя Звериносвоге в Искърското дефиле. Иво Никодимов е на място. Добър ден, Иво, ще успеят ли до сряда да разчистят падналите на пътя скали? Добър ден. За разлика от вчерашния дъждовен ден, днес условията са доста по-подходящи за работа, особено на алпинистите. Пред нас видяхме как те успяват от срутилото се, над срутилата се скална маса от ската да отделят доста големи така части от скалата, които всъщност вече не са част от нея, но са останали в височина и са се крепяли буквално на косъм, което е много важно, за да може да се изпълни цялото разчистване. Дали ще успеят до сега, да предстои да видим, но знае се, че основното не е да спазят този срок, а да работят безопасно и никой да не пострада. В същото време днес в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Заместник регионалният министър Николай Нанков съобщи, че са отделени около 500 милиона лева и се работи превантивно по почти 100 свлачища и срутища по пътищата в страната, като само за януари новообразувалите се свлачища са около 50. Регистрираните и активни по настоящем свлачища в България, имаме над 2200 регистрирани свлачища. 290 от тях са активни. За миналата година имаме около 40 стари свлачета, които се активирали на ново и 6 появили се на ново. Какви са причините? Най-вече климатичните явления, атмосферните явления, свързани с високи температурни амплитуди, с преовлажняване на почва, на скалните масиви. Това са геодинамични процеси. Това, което може да се добави е, че в момента, в зимните месеци, в ранните пролетни месеци, това, което се прави е, че се предприемат така наречените палиативни мерки по разчистване и аварийно укрепване на свлачищата. Реалната работа може да се извършва през летните месеци, когато времето е най-подходящо за това. За тогава и тук в района се подготвя проект за така нареченото дълбоко аркериране на ската, така че свлачището да бъде трайно укрепено. Благодаря ти, Иво Никодимов, за ситуацията в Искърското дефиле. И към още един инцидент с срутили се скали, разчиства се и падналата с нощ скална маса на магистрала Струма. Движението времено е двупосочно в платното за София. Кога се очаква трафикът между 7-я и 9-я километър на магистралата да бъде нормализиран, ще ни каже сега Цанка Николова. Здравей! Добър ден, все още не е ясно кога ще бъде отворен пътя тук на автомагистрала Струма. В момента движението се извършва двупосочно в платното посока София, докато завърши обрушването. Иначе експертите са установили, че до свличането се е стигнало, след като голяма скална маса е натежала на мрежата. Тя го е задържала за кратко, но след това се е свлякла. Останалата скална маса е задържана от мрежата и днес след обрушването е била отстранена. Вижте още от думите на председателя на пътната агенция. След анализа на ситуацията се взе решение да започне
обрушване в високата част на ската, тъй като имаше риск от сличения, които да преминат и през другото платно. Затова се наложи и участъка да бъде затворен в двете платна за около 2 часа. Работата продължава и в този час. Експертите работят, за да бъде отворено движението възможно най-скоро. При инцидента беше затрупан един лек автомобил, но за щастие жертви няма. Благодаря ти, Цанка Николова, за падналата скална маса на автомагистрала Струма. И към здравната тема. Според математика на БАН, професор Николай Витанов, следващия имунитет у нас ще бъде постигнат трудно по естествен път. В студиото на Денят започва с Георги Любанов. Той обясни, че според него колективният имунитет може да бъде постигнат с масова вакцинация, ако бъдат имунизирани 2 милиона души. Витанов предположи, че това число ще може да бъде достигнато до август-септември. А темповете на вакцинацията зависят и от доставката на ваксини. По думите на Витанов има и скрита заболеваемост. 1500 новозаразени е сигналната лампа, число, което не бива да се прехвърля. Той определи мерките като либерални. Някъде 17-18 до към 20% от българите са срещани с вируса. Но това е доста далеч от 70. Значи, когато броя на регистрираните случаи стане 800-900 хиляди, ако тръгне да става, тогава вече мога да се говори, че се приближаваме до естествения стаден имунитет. Или групов имунитет, колективен. Всичко, което тук се нарича като трета вълна, това ще бъде пресечено от масовата вакцинация. И така се постигне колективния имунитет. Продължава да се повишава процентът на новозаразените с COVID-19 за денонощие. След като миналата седмица процентът положителни проби от направените тестове падна под 5, вчера беше малко над 5, днес то е 7,7%. Направени са общо 4532 теста за денонощието. 349 са новозаразените случаи с коронавирус у нас. Утре извънредната епидемична обстановка у нас се удължава до 30 април. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабвани. От 1 февруари отварят молове и фитнес зали, също и кина и танцови школи при определени ограничения. Заведенията отварят месец по-късно на 1 март, но нощните клубове остават затворени. Задължително е носенето на маски на закрити обществени места, включително в градския транспорт и на открито при струпване на много хора. Забранява се обаче носенето на шлемове и шалове. Министерството на външните работи покани международни наблюдатели за изборите за народни представители. Постоянното ни представителство във Виена изпрати вербални ноти с покани до държавите участнички в Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, както и до всички институции, които проследяват провеждането на честни и демократични избори. При проявено желание от тези организации, външното ни министерство ще предложи на ЦИК регистрирането на техни представители като международни наблюдатели на предстоящите избори. Близо 800 души са задържани в руския далечен изток и Сибир, където протестите в подкрепа на опозиционера Алексей Навални вече се състояха. Шествия са планирани в стотици населени места. Мерките за сигурност в Москва са безпрецедентни. Арестите там вече започнаха. Преди около час организаторите на протестите започнаха да сменят местата на сборните пунктове. Защо? Отговорът вижте в следващата минута. Русия без Путин и Русия ще бъде свободна. Това скандираше събралото се множество в Новосибирск. Хората настояват за освобождаването на Алексей Навални. До ескалация на напрежението не се стигна, но задържаните са десетки. И във Владивосток ситуацията е подобна. Протести и арести. Провеждането на шествията е почти невъзможно, защото центърът на града е блокиран, казват жителите му. На 23-ти бях и сега отново съм на протеста, защото искам да освободят Алексей. Искам страната ни да е свободна. В крайна сметка искам тук да е приятно за живеене. Мразовитото време не попречи на протестиращите в Якутск да изразят гражданската си позиция. За първи път съм на протеста. Омръзна ми да търпя произвола на властите. Няма отговори на въпросите ни. Искам да има някаква яснота, да има гласност, промени. От Министерството на вътрешните работи напомниха, че в зависимост от тежестта на обвинението, участниците в нерегламентираните изяви могат да получат до 15 години затвор и приканиха гражданите да не участват в протестите. Мерките за сигурност в по-големите градове са драконовски. Това принуди организаторите около час преди началото на протестите в Москва и Санкт-Петербург да смени
заменят местата на сборните пунктове, защото първоначалните на практика са недостъпни. В руската столица са затворени няколко метростанции. Издадено е предупреждение за възможно затваряне и на други. Променени са маршрутите и на наземния транспорт. По време на шествията миналата неделя бяха задържани повече от 4000 души. Алексей Навални беше арестуван на прибиране от Германия, където се възстановяваше след предполагаемо отравяне с новичок. Той е в ареста до средата на февруари. Повечето от най-близките му сподвижници, сред които и брат му, са под домашен арест. Навални твърди, че зад покушението стои Путин. Кремъл категорично отрича. Румънската опозиционна партия Алианс за обединение на румънците организира марш в знак на протест срещу смъртта на шестима пациенти с коронавирус при пожара в болница в Букурещ. Демонстрантите поискаха оставката на здравния министър, а от здравното министерство обявиха, че ще бъде създаден национален фонд за безопасност на пациентите. Пожарът избухна в петък сутринта. 102 пациенти са били успешно евакуирани и настанени в други болници. Причините за пожара остават неясни. И към коронавируса по света. Френският президент Емануел Макрон защити решението да не налага поредна пълна карантина. От днес във Франция не могат да влизат граждани на държави извън Европейския съюз, а онези, които са част от обединението, трябва да представят отрицателен PCR. Затворени ще останат големите търговски центрове, засилва се контролът за опазване на вечерния час. В Полша и Израел би трябвало да започне поетапно облекчаване на мерките. От утре това се очаква и в Хърватия. Властите в Австрия забраниха планиран протест срещу COVID-ограниченията. Такъв ще имат днес в Унгария. А днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен ще разговаря с изпълнителните директори на фармацевтични гиганти, като темата ще бъде готовност за биозащита на Евросъюза. Връщаме се у нас. Около 30% спад на продажбите на недвижими имоти отчитат от агенциите в Благоевград за 2020 година. Въпреки пандемията, цените на имотите не падат. По-голямо търсене има на апартаменти, които се отдават под наем. 300-ен апартамент в нова сграда, разположен в централната част на града. Това е най-предпочитания имот сред хората, които търсят да купят жилище в Благоевград. Цената за квадратен метър варира между 500 и 700 евро. Обзавен апартамент, който е на замазка и на мазилка и до точка и до тъпа. За направени апартаменти е над 1000 евро. И то направени качествено, хубаво, с скъпи материали, с висококачествени електроуреди. Отива над 1000-1100. Жителите на града не могат да си обяснят високата цена на недвижимите имоти, тъй като областния град се нарежда на едно от първите места по ниски заплати в страната. Цените в Благоевград са доста завишени за състоянието, в което е града. Би трябвало да паднат те. След като няма работа, пандемията, би трябвало да паднат. Търсенето на жилища под наем в района на Югозападния университет заради онлайн обучението е намаляло. Има обаче търсено около американският, отчитат брокери. Чуждестранните студенти вече са готови да платят повече за по-ново и по-луксозно жилище, като наемите са между 500 и 700 лева на месец. Друг стандарт повече са европейски държави, така че могат да си позволят по-прилични апартаменти, по-луксозни. Драстично се увеличило предлагането на търговските обекти в централната част на областния град. Освен под наем, не са малко и тези помещения обявени за продажба. Магазините в центъра се опразват. Няма търсене, няма движение, няма стоки обороти, не се работи. То няма, хората са притеснени финансово. Въпреки очакванията, че цените за продажба и под наем ще паднат заради пандемията, това не се случва. Брокерите дори наблюдават леко увеличение на цените и смятат, че тази тенденция ще се запази и за напред. Днес изтича срокът на изплащане на парите по мярката Запазиме. От сумата 24 лева на ден могат да се възползват работниците от временно затворените бизнеси заради COVID-мерките. При някои работници имаше и леко забавене. Причина за това е решението парите да се изплащат директно на служителите, а не на работодателя. Според социалния министър това води до объркани банкови сметки, а оттам и до забавене. От началото на годината мярката беше променена. Размерът на обезщетението вече не е 24 лева, а 75% от осигурителния доход. При тези нови условия плащанията ще започнат през месец февруари. И за финал ще отскочим до индийския щат Кашмир, където местен хотел глези посетителите си с посещение в иглу. За да е в тон с местната култура, входът на леденото творение с индийска арка и с стени с орнаменти. Върху ледените маси и столове може да се консумират топли напитки и леки закуски. Мястото е предвидено за 16 гости. Иглуто се радва на огромен интерес сред гостите на хотела.
Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!